Здравейте отново! Искам да ви покажа един интересен случай, според мен, който е така наречената комбинирана работа. Какво имам в предвид? Горна тотална акрилна протеза това представлява, тотално означава когато нямаме зъби, а долната е моделно лята протеза с мост. Това се прави, когато долу имаме налични останали 3 зъба, които се шинират в мост по този начин. В този случай за зъболекаря сме избрали да направим 5-членен мост, на който впоследствие прикачваме моделно лята протеза, която щраква по този начин. Горната, както споменахме, няма никакви налични зъби, тя си е просто една нормална, обикновена акрилна протеза, която се приспособява по този начин. Значи, общо взето имаме долната, горната. Начина, по който двете протези оклюдират една към друга, е това нещо. Разбира се, за долната, като частична протеза, може да бъде избран и друг вариант, но тук сме се спряли на моделно лятата, тъй като е преценено, че тя е най-елегантният и най-сигурният начин, най-стабилният начин за задръжка спрямо наличният направен мост. Разбира се, този случай се предприема в случаите, когато тези зъби са доста разрушени, така или иначе трябва да им се прави корона. Или трябва да им се правят корони. Разбира се, може да бъде направена и ставна протеза, но тъй като моста с моделно лятата е по-бюджетен вариант, беше дискутирано с пациента и беше избран вариантът да бъде направена тази моделно лята протеза, която е по-малко естетична, но за сметка на това доста по-евтина. Иначе големината и обема на самата протеза, дали е ставна, дали е моделно лята, е идентичен, сходен. Разликата между ставната и моделно лятата е, че при ставната нямаме тези куки, които са в видимата част на моста, т.е. в фронталния район. Но при усмивка беше установено, че пациентът показва съвсем малка част от долните зъби, така че куките абсолютно няма да бъдат видими. Естествено, ще има някаква малка част, която се вижда. Както ви казах, това е моделно лятата протеза. Те са възможно най-дългосрочния и най-удобният вариант с цел най-удобни за пациента. Лесно се оправят, лесно се коригират, мостът се циментира в устата, горната протеза си е, както споменахме, тотална акрилна. За мен това все още си е най-класическия и най-приемлив и най-добре издържан вариант на протеза. Що касае тоталната. Пак ще кажем, тоталните нямат зъби. Когато имаме тотална липса на зъби, естествено тази протеза най-лесно се поддържа, най-лесно се репарира, защото все пак се случват и неща, които се налага да бъдат поправени, доуточнени. Ето може да видите как захапката приляга точно. Естествено, горната протеза, там се разчита най-много на вакуум и плътното прилягане с лигавицата, докато както при всяка една частична протеза, главните задръжни елементи са въпросните куки. Ето тези елементи са куките.